Добре дошли в Шанхай. Так му слизаме от метрото и сега е момента да си намерим хотела, търсим си изхода. Метрото е много лесно, точно като в Корея, има и на английски. Сега се справяме чудесно. Така след около 15-20 минути вървене долу, вече си излизаме от изхода, който ни трябва. Така някакси излезахме пък през някакъв мол. Отсреща има нещо много красиво. Чакам успях да снимам и се обърнах на другата страна и видях тази красота. Тук ще бъде денонощно снимане. Пристигнахме в първия хотел в Шанхай. Оказа се в стара сграда на повече от 100 години. Има много интересни елементи, характерни. Огледало. Това е и стаята. Оказа се, че е малка, заради това, че сградата е толкова автентична. Момичето ни предупреди от рецепцията, но изглежда много приятна и чиста. Тоалетната. И интересното е, че мивката е извън тоалетната и душ-кабината също направо са в стаята. Но иначе пък стаята изглежда много приятна, в ментово-зелено. В момента сме толкова изморени, че имаме нужда само от почивка. От прозорчето нямаме никаква гледка, нищо не се вижда. И леглото е най-важното нещо, което в момента ни трябва. И решихме да рискуваме с един традиционен ресторант още първата вечер. Веднага те включват в менюто. Аз и това си харесах. Това ще вземем. Да. Това пилето. Рискуваме 3-4 неща и да видим. Ние сме много изморени. Започваме с една бира местна. След... Гамбе. Я да я пробваме. За против главоболие. Тя не е много лека. Много лекичка, приятна, супер. Поръчахме с някакви неща, не знаем какво ще едим, Не но разбрахме ще как си пробваме. поръчали. Сервитьора ни подари сърчица. Тук ухажват още от както сме пристигнали. Ето, идея си има, тя защото е руса. Това ни е уличката от хотела, да стигнем до по-голямата. Вижте как е прането, съхни. И това е пералнята на улицата. Тук е много бързо, между другото. Напомня ми на Бали. Започваме втори ден, отиваме да търсим кафе. Вижте каква сграда. 666. Това е много як фонтан, не работи в момента с какви чапли. Не знам колко добре се вижда. И някакво кафе, търсим си кафе. Имаме успех, тук си взехме закуски. Да, 5 минути ни опакова всичките различни неща. После ще покажем какво сме си взели. И първото кафе на дел 24 часа капучино с вясно. Слънце като игрина воля. Да. Ето взехме кафето, тук сме в молчето. Вие отиде да цъка в Гучи да гледа преди да са го отворили. Чакай да снимам. Намерихме един музей, вижте каква готина скулптура. Дългата ръка, която отива. Може би към свободата. Вие справи снимки. Най-вероятно не е двойна. И сега съм нагласа за втори. Всичко е такива колеленца, моторчета. Така, сега ще отворим да видим какво ще взели. Ще пробваме да видим вкус. Ще го опаковаха адски красиво. Какви кутийки. Така, това трябва да е с рибата. С едно черно хлебче. Един круасан. Ето тук се взех едно интересно, което е в азиатски стил, пак трябва да е с рибатон. Много съм безгрим, някаква светлината е ужасна, но почваме да пробваме. Ето това ще е първото.
Сусамче, има лодорасло. Номер 2. Първото беше топ. И това също трябва да е с рибатон. Има някаква майонеза, която има вкус на суши. Круасан. Класическа. Много интересно да ядеш закуска, която има вкус на суши. Това не е толкова добро. Има някаква подправка странна. Някаква кифа с вкус на водорасли. Странно е. Първото беше много вкусно. Продължавам. Второто въобще не ми хареса. Очаквах да е обратното. Първото да ми хареса второто, но и сега ще пробвам необикновен черен хляб. С киноа. В киноа. Така пишеш хляб. Но странно хлябовото им са като недоопечено. Малко. Може би маята нещо не... Не, ще това е. Готино. Черен хляб, пък ама какво си намажеш на него, ще е супер. Започваме да разглеждаме. И това е мол, от който трябва да си намерим спирката на метрото. Това е някакви луксозни брандове. Ето ги тук. Ето ги гривничките на Шармин. Поздрави, Поли! Ето вече си имаме карта за метрото и вижте колко е красиво. Ето Армани и Храм. Отиваме там. Винаги много ми харесва в Азия как старото и супер модерното са едно до друго. На заден план отново имаме някакви високи сгради. И историята и модерното са ръка за ръка. И до тях е мол. Постоянно, каквото и да правим, сме до молове и в молове. Вау! По улицата има населени антуриум. Имаме към входа. Ето, вътре сме. Много е автентично. Обаче не. Това според мен е най-старата част на храма, така поне ми изглежда. Има някаква церемония. Да, има някаква церемония. Ето е идейката. Вече сме по Юе Гарден. Времето ни е доста облачно. Тук е много красиво. Чакаме още малко да се стъмни и ще стане още пълния си блясък. Магазин за ветрила. Затова дойдох до тук. Мале невероятна красота. И ще става още по-красиво, колкото повече пада нощта.
че е изключително впечатляващо. Много светлини във всички цветове. Тук мисля, че ще дойдем и втори път. Просто е божествено. Мога да го снимам постоянно. На където и да се обърнеш. И отдолу много заведения за хапване, сувенири. Това са някакви като лотоси, които се вдигат и се спускат.